Ръководството на Българския олимпийски комитет и мобилния оператор МТО подписаха договор за партньорство. Контрактът ще бъде за 2 години и бе парафиран от председателя на комитета Стефка Костадинова и от главния изпълнителен директор на мобилния оператор Андреас Майерхофер. Точната сума на помощта не бе упомената, но тя ще отиде за подготовката на олимпийците ни преди игрите в Лондон след година. Стефка Костадинова пък ще помогне на една от новите кампании на мобилния оператор.